поредния петък. Този път отиваме на място, на което до сега не сме били. Аз се каням да отидем, откакто е отворено. Пристигаме. Изглежда се едно студено тук. Така изглежда, да. Но то винаги е студено тук. Тук винаги е студено. Затова сме дошли. В най-горещата седмица от това лято. Малко е хладна вода. Еми да. Лято е. Лято е. Никой не иска да му е топла. Тази вечер готвач е Николай. Той винаги е готвач. Какво ще хапаме, Ники? Какво ще хапаме? Лаваш. Лаваш. Ох. На един приятел. Тракай го повече. Това е първият ни проект. Мини караваната на баба и дядо. Роки, тихо. Роки, и ти ли си тук? И ти ли момче? И ти ли момче си тук? О, вързан. Има много кучета на къмпинга. Ади виж как е пърки. Ай, такова ли има? И такова има, да. Когато вали дъжд... Тихо, тихо. Той иска давка. Иска баби. Ай, бе, кити, тя Чакай да го пуснем малко да се поразиграе и да го бързам. Не можеш да го пускаш, има много кучета. Ръки. Не го пускай. Има много кучета. Как е водата в басейна, Ади? Ами, не знам. Я пробвай. Когато влезна вчера в 6 часа, тая вода беше хладна и в големи. Обаче като я пипнах когато се стана беше тъмно, бяха топли. И сега е топличка. Весе, ти ли го носиш? Еми, страх го е да не падна. А къде ще да не постане? Къде си? Миме, къде си? Да те дигна. Веско ти е като татко сега. Рибарите. Отиваме за риба. Дръж. Хайде, Ади хвана първата риба. Няма нищо, Ади. Ама много дърпа. Еми, това е риба. Мите, ела при мен, мамо. Как? И как се падне? Риба е нормално да дърпа. Ти я хващаш. Ама това малко голямо риба е. Хубава беше. Това са пастърви и са много бързи. Само на една страна се навива. Ето виж. Фани тук. Здраво. Дръж е здраво. Чакай. Не мърдай. Давай, Ади, навивай. Давай. Фани е хубаво, ни бърза е. Ето! Ой, тя каква хубава по размер. Долу да ни е чупо. Браво! Ади хвана вечерята. Сега следващия Митко. Сега ми така. О, тя някакъв звук ли издаде, бе, тате? Да, тя не че пръска. Сега ми така. Тук не тук. Е, там отзад ще минава. Тук няма да. Щото ще се хвани за кукичката и ще види. Аз съм за малки риби.
Аз съм за малки деца. Хващай ми те сега въдичката. Няма малки деца. Дръж здраво. Майко, как да поизкушаме се. Така, така. Веско фана. Веско, дърпай, дръп. Дай ми те. Навивай ми те. Навивай. Навивай. Тате, придържа му е. Придържай му. Откачи се, няма нищо. Като мен първия път си пак на същото място. Тате, много дърпат. И аз пак. Не е трудно. Така че дръжте плика само... Да не загубим храната на рибите. Виж. Така. Гледай, аз ти кажа. Като потъне перцето, дърпаш. Тате, ти му придържай въдицата, защото му чакай тежи. малко сега. Щом на мен не тежи. Така да я подложим малко. Да види, че черви е шава. Бързо! Ади, спокойно. Не викай ми те. Рибите. Навивай ми те. Навивай. Стигай горе. Браво, голяма пастъро. Леко. Чакай ми. Леко, че има кука, мамо. Сега почивка. Те дават въдици. Дават ли? Да. Трябва да спъча. Ами не плащаш, че си купуваш просто рибата после. Отиваш, взимаш си една пред там. Вземете си ми по една въдица. Само плика горе. Да не ги изгубим, защото изгубим ги и край. Ади, твоята е тази последната. Фил. Къде бе? Така език. А, тая е голяма. Да, те хванаха голяма. Къде? Ето тези хора. Ади, виж, 9 риби хванахте. 9. Ади, 5 и Митко 4. Ще гледам повече. Роки, какво става, бе, момче? Каквото би и тая риба при сустата? С опашката. Чляп. Нашето кавемоничекто. Браво! Роко, отшашавиха ли те? Шамарити. Не. Едната излезна с много. Завръщаме се след хващането на рибката. Ади и Митко хванаха вечерята за тази вечер. Стигнахме! Нали, Мите? Готова ли е риба? Вечерята тази вечер. 2 риби. Не е вярно. Ти толкова хвана. Излага. Не е вярно, има още 2. Не бе, има още. Още доста. Само 2 ще се наскара. Ето тук голяма игра пада с този джип. Мите, така ще го развалиш, тате? Еми, само ви казвам. Голяма игра пада, всички са ужасно прасични. Няма как да стане. Що? Защото той не е толкова силен този джип. Силен е. Не. Не ми дупките. Няма да стане. Бобо, той не е толкова силен този джип. Ето, Пази се. Абе, ще падне. Днес хванахме риба. Кайче. Днеска си платихме риба. Ма си я и хванахме.
Румяно, кажи нещо за нашия YouTube канал. Вие сте номер 1. А кой След мен. кой е вашия канал, извиняйте? Велинградска река. МК Експерт Сервис. Ау! Последните оцеляли. Както винаги. Не го че много ядни изял човек тази вечер. То всеки път се е същи. Бомбони. Да. Ма картоните с нощ ще придаде фронта рано. Много се изнервих. Здравей, приятел, скоро не сме завиждали. Тодоре, под вас. Много се изнерви. Тодоре, под вас съм балажно ли? Погледни, снимай там отдолу. А, заради Помоля се. Бобо не можахме да тхванем. Давай, черви. Бобо, баща ти видя го как пада. На пролетната вакансия. Пада и със скок става. Купчина също. Има ли Не бе? знаеш да бях взел цялата маса с мен. Точко, що се наредил да миеш в женската половина? Розовата. Черновик там. Що? Това е разделено ли е на мъжко-женско? Не гледаш ли? Не. Жени, мъже. Тук мъже не трябва да пристъпват. Къмпингът се изпразни. Днес е неделя. И с Митко се качихме малко да се наберем ягодки. Мите, ела! Ела, събрах ти. Днеска се тръгват всички хора тук. Да, мам. Точно така. Днеска басейна беше почти само за нас, нали? Да. Ела да ти дам тези ягодки да хапнеш. Да. Обаче не ме е пълно силно.